Здравейте, приятели! Този канал е предназначен за всички любители на животните, на кучетата, на котките и всички останали домашни любимци и не домашни, но съветите, които ще получите от мен и може би понякога от нашия екип, ще бъдат предимно за домашните любимци. И в момента виждаме едни овчички, които се борят да не ги блъсне някой по пътя. Ето и кравички. Вижте ли кравите? Това, за което си мислиш, може би го привличаш и то се материализира. Помислих си за крави и овце и те се появиха. Така. Тук ще получавате съвети, информация относно правилното отглеждане на домашния ви любимец. Ще говоря предимно за кучетата от всякакви породи и размери, защото тук имам най-много опит. Винаги може да зададете въпрос, свързан с вашия домашен любимец, чрез лично съобщение или коментар под някой от клиповете ми. Ние работим с едни от най-добрите ветеринарни клиники в България. Казвам ние, защото скоро ще ви разкажа и малко повече за моята дейност. Ще ви показвам етапи от моя начин на живот с моите домашни любимци и какъв е най-добрият начин за отглеждането им, начин на хранене, поддържане на хигиената и колко често и за какви неща трябва да бъдат водени на ветеринар. Също така признаци при различни заболявания. Понякога няма признаци, за съжаление. Надявам се да няма много такива случаи. Целта е да създадем едно социално общество сред хората, които отглеждат кученца, да обменят опит, да обменят знания, защото в България все още това е една не много добре развита тема. Разбира се, има много места, на които може да откриете информация, много източници в интернет, в клиниките, но винаги е по-добре да имате още едно мнение. А ние с Грация пътуваме към останалите ни кученца. Ето Грация. Бъфи! Това са едни от моите любими шпицове. След малко ще ви покажа и другия ми, Амиго. А Чекита се подвизава в моите прегръдки тук. Много и е добре. Интересно да видим как ще ни посрещне останалата част от бандата на семейството. Мартика, кокошчица ли си, бе, бъвче? Какво е, моменце? Какво? Куткудякаш тук? Куткудяк? Вълнувате ли се? Хайде. Шуша е над нещата. Извинете.
Ядеш тревичка ли, Чикита? Тази поляна е на Чикита. Време за лакомства. Ето какво сме си избрали днес. Доктор Клаудърс. Най-голямата почитателка слуша. Него. Декорация. Ох, малко маслото. Чикита. Това е Банди и най-малката, до която не мога да стигна. Него. Продължаваме. Грация, ела, покажи се. Покажи се. Раздава целувки. Много обича. Бъфата? Бъфа? Къде си, бе? Бъфенци? И Амиго се появи. Амиго, къде си? Ще разглеждаме поведението, начина на хранене според специфичните нужди на всяко едно куче, според неговото здравословно състояние, начина на живот и много други определящи фактори, защото съм убедена, че много хора може би не са наясно с това, че всяко едно куче или друг вид домашен любимец има различни потребности в зависимост от начина на живот и неговата активност през деня. Хубав ден ви пожелавам, усмихнат и до скоро. Надявам се моите видеа да ви бъдат полезни и да мога да помогна на много от вас, които си задават хиляди въпроси или ако не хиляди, то поне някой друг въпрос относно отглеждането на техния домашен любимец.